Ей, пикап, този човек колко харчи? Харчи на Макс. Значи бизнесът му върви? Нали му налях няколко хилядарки. Вече втори цех отвори и сега върти едни обороти, гайката си траха. А пари откъде? Гарантирах за него пред Максо.бг. Имаш кола, имаш пари. С Максо.бг личният ти автомобил гарантира финансиране до 50 000 лева. Заявяваш бързо онлайн, получаваш желаната сума до няколко часа и изплащаш на удобни месечни вноски. И продължаваш да си караш колата. Максо.бг. Твоята кола са твоите пари.